А на Рости иначе има по 2,50 и ще се каже, ще се убили да бъдат там. 2,50. И познай кой ходи само неки малък войни. То няма като ние с преведа си. Едно време имахме Наско и Драган. Наско и Драган. Редовните. Ще извиняваш. Може ли? Честно как само в автобуса качваш ти, сега взема такова. Ко стана бе, изчезнаха тия играчи. Малко са футболисти, които искат да двата крака да работят. Среса върху нас. Еднакво грешно. Не го виждам къде. Ще Валко вика. сега- Малко били футболистите, като Той ще играе с- така са толкова Ами... грешно да Браво, как позна. Аз Зидане Паване да не знам кой крак не си има. Чакай, а този Зидан кой беше? Той с двата крака. Аз преди да дойда Не да го играя, бърка май с койрите. се мислех, че по-шматка не може да играе. Какво му бара? Бара ще... Сиро ли са фърля? Как се мяташ? Она баба гледа с бутонките. Да бе, бах ти бабичката, честно. Пандарон на седмица, като играха сега да имаш един много